всъщност ограниченията, според мен, ти развиват въображението. И на няколко места го снимах, почнах да го преследвам. Най-голямата атракция, туристическа в Камбоджа, беше да застреляш крава с калашник за $50. Или за $150 може да я гръмниш с гранатомет. Здравейте, приятели, добре дошли отново в подкаста на Middle. Знаете какво правим тук? Разглеждаме живота на фотографите, кое ги е мотивирало да станат фотографии и как смятат да се развиват за напред. Днес на гости ми е, за мое щастие, един човек, с който се запознах на курса по фотография, който карах в Бургас, в фотоскул. И всъщност аз останах с впечатление, че той за първи път, така, като мене, кара курс. Той обаче беше карал вече второ ниво. След това се записа на първо и чак накрая на първо разбра коя е неговата страст. Да. И почна с пълна сила да снима това, за което си говорим днеска, именно стрит фотография, улична фотография. И за мен много бързо се разви. Много интересни неща прави. Сега ще ги разгледаме всъщност. И за някои неща даже имам въпроси, понеже даже не мога да ги разбера. Има някои неща, които отнемат някакво време. Днес на гости ми е Станил Лазаров. Здрасти. Здрасти. Ами, за мен е удоволствие и много се радвам, че всъщност правиш такъв тип събиране, защото според мен има нужда. Особено от фотографи, които нямат дори и опита да гледат, нали, по-опитните. Аз не се прибавям към тях, но... Говорим за това след малко. На различни мнения сме. но е абсолютно полезно, според мен. Да, аз също смятам, че е полезно, особено за хора, които... Аз когато започвах да снимам, преди всъщност да започна курса, и нямаше откъде да гледам, нямаше откъде да се уча, поне на български тогава нямаше нищо. Именно, да, то повечето се... На английски има много информация, вече днешно време е много достъпна. Може да се превеждаш всичко, обаче на български няма много така източници. И не всеки разбира английски, нали? Не всеки може да... Да, факт. Та хубаво е така, то е за разпускане, да си го пуснеш да го гледаш, дори и за колегите, които вече са доста по-напреднали. Също е много интересно, защото пък те се запознават с хора, които никога не са виждали. Да. Днес ще си говорим за стрит фотография. Преди това обаче може да започнем с личния ти живот малко. Всъщност какво работиш, с какво се занимаваш, какво си правил преди да започнем фотоскул, защото аз всъщност не знам. Ами, аз съм родом от Добрич. Така ли? Там съм живял, може би 20 години и завърших туризъм, барман, готвач, сервитьор. Това ми беше специалността и дълго време работих като барман след това. По курортите най-вече. И след това любовта ме доведе в Бургас. И тук съм вече 16-17 години. 16 години? Верно? Там някъде са, да. Сега точно да. Не съм ги И бил. откакто си в Бургас, с какво се занимаваш? Ами, пак имаше период, в който ходех по бургаските курорти. Да. Нали? Преди като Преместил от Златни пясъци на Слънчев Златни, долу на Созопол и Златни. Да. Всъщност там и се запознахме с жена ми и като всеки, който работи в тази професия, в даден момент, нали, като го работиш, искаше да имаш и нещо свое. Отдаде ми се възможност, възползвах се и сега вече трета година. То това всъщност е след като започнахме курса, нали? Не, в смисъл след курса. Да. Да, нали след курса? След курса, да. Да, всъщност сега си имаш свое заведение. Да. На центъра на Бургас. Ами, той е дом на писателя. Той е дом на писателя, който стопанисваш? Стопанисвам, да кажем. Да. И всъщност кафето към дома го стопанисвам. Да, го държиш ти. Добре, супер. Това е, между другото, за хората, които са от Бургас, това е едно много спокойно така и приятно място за... Без за всичко. Даже е много подходящо, ако искаш да си свършиш малко работа там, защото е по-тихичко, не е типичното шумно заведение.
Творческа среда. И е творческа среда, да. Аз, нали, това много ми хареса, понеже цял живот и по тези заведения съм се занимавал с пияници и с всякакъв такъв тип. Си видял всякаква паплач. И тук вече си е нещо съвсем цивилизовано. Да. Какви събития провеждате всъщност там? Повечето са писателски. Има и международни писателски събития, също есенни литературни празници. Обикновено някой писател, като си представя книгата, нали, прави... Като минава да я представя в Бургас, примерно, Да. и я представя там. В месеца изкарват месечните събития на писателите, които си представят книгите и вече всеки, нали, ако някой... Например, гледаш ги и си избираш кой да посетиш от тези, които са ги избирали. Да. Което събитие ти е интересно, идваш да го видиш. Но не само писателски. Доста музикални е имало. Имало е музика с поезия. Това е интересно. Не знаех, че какъв тип музикални банди, такъв... Не. По-скоро класическа музика. Аха. Пиано, виола, валсови. Вие имате ли пиано там? Да. Така ли? Има пиано в дома. Не съм забелязал. Много яко. И такъв тип са. Творчески. Творчески, да. Картини има също като вид изложба. Особено лято в двора. А фотографии? Фотографии нямало е. Единствено снимаха преди години, миналата година всъщност, филм за Христо Фотев от БНТ. Да. И бяха наредили някакви, бяха изкарали някакви фотоси. Негови от... Ама те е много стари, явно. Негови фотоси. Така ги бяха наредили по стативи и беше между другото много така. Много добре стоеше. Така ли? Хареса ми, да. Защо не направите някоя фотографска изложба? Мислил съм го. То не е късно. Естествено, че не е. Да, аз питам, що за в бъдеще не направите. Има като възможност. Да. Ами... ти всъщност нали членуваш в БФО? БФО, да. Да. Членувам. Защо не им предложиш да направят една изложба там? Те нали правят годишна изложба? 2 пъти или колко пъти в годината правят? 2-3 пъти. Аз им предложих. Предполагам, че спънката е... че не е толкова... Посещаван? Не е толкова голямо като помещение. Защото тък му ще кажа, че той е по-посещаван от галериите, които... А може би хората, които да, те са по-възрастни. Не знам дали биха се... Нали, идеята е всъщност като направиш изложба, нали, да продаваш. Предполагам. И затова си мисля, че място по-скоро е малко. Те идваха, оглеждаха го. Така ли? Да. Аз си мислех лятото, евентуално в лятото е по-интересно, защото може да се ползва и градината, да. Да, въпросът е, ако е лошо времето и вали, не знам как. Вече те там. Нали, дали трябва, може би трябва да се приберат. Може би е добра идея да се направи като откриване отвънка в градината в ден, в който няма да вали. И после да се приберат вътре за безопасност. Защото пък иначе всяка вечер не мога да ги оставиш вънка, така или иначе. Да. Няма как. Добре. Така, ти мислиш ли си да правиш изложба? Сега малко в дълбокото скачам веднага. Натискат ме да я правя. Кой? Жена ми. Да, естествено. Да, натискаме да я правя. Аз не съм много такъв човек да се изявявам по някакъв такъв начин. И по-скоро, може би и някакъв страх, не знам. Защото кадрите ти са доста така абстрактни и са доста подходящи за такъв тип, как да го кажа, показване. Не просто в социалните мрежи, ами примерно биха стояли добре на стена. Ти всъщност за кафето имаш ли разпечатани твои кадри? Вътре сложил ли си? Тези, които ги принтирам за годишната ни фотографска изложба от БФО-то, после си ги прехвърляш. Да, си ги слагам в кафето. Да, супер. Увеличават се. Със всяка година. Да. Добре. Как започна да снимаш? Записаха ме на курс. Жена ме записа на курс. Аз
мислех си, говорихме си, че нали, искам да си взема някакъв фотоапарат, сякаш ми се снима. И тя за един рожден ден, като подарък му записа. Но ме записа на второ ниво. На фотоскоп. Да. И А ти имаш ли някакво понятие преди това от фотография? никакво. Никакво няма. Как беше второто ниво за начинаещи? Ами, доста така, в непознати води. Аз съвсем нищо не знаех. Да, точно това имам предвид, че... съвсем нищо не знаех и много неща не разбирах. И след като мина нивото, нали, не можах да се намеря. Така или иначе, нали, снимах си. Мислех, че пейзажи много ми харесва да снимам. Нали, той всеки се минава там през различните... През повечето неща, да. Да, мислех си, че пейзажи, но след като записах първо ниво. Ти вече го записа с нас. Да. То беше в нашия курс вече. Първото ниво. Там всъщност се намерих. На последната лекция. Да, Пламен, който водеше тогава личната фотография. Да, Пламен Михайлов. Всъщност той, така както казва жена ми, те изврати по някакъв начин. Да. Ами всъщност, аз когато записвахме там, когато минахме първо ниво и нали после следователно повечето записваме и второ ниво. Да. Продължаваме си. И аз бях доста озадачен, че ти не записа второ ниво. И почнах да разпитвам без Станил, що не се записа нали, за второ ниво. Ама той Милен го беше казвал това, мисля, че... Аз явно или нещо не съм разбрал, да. Не, аз често съм не разбрал. Не, че не съм бил там и не съм чул. Да. Така. И почнах да разписвам, той го е карал. Викам, кога? И тогава разбрах, че се го карал преди нас. Та ми стана много интересно и после като видях, че почна да снимаш яко стрит, всъщност почнах така доста да следя работата и ставаше все по-добре и по-добре. И наистина аз много се кефя на стрит фотография. Обичам до някъде да снимам. Честно казано, не ми остава време така да изляза да се разходя. Или може би не ми е чак така страст, защото ако ти е много голяма страст, ще намериш време. Аз, например, друго не ми се снима. Излизам и само това. Да, даже и не търся друго. Просто, сега някой портрет вкъщи на малки и на жена ми, но то аз не го приемам като някакъв вид. Ти просто защото имаш фотоапарат и да го правиш с него, а не с телефона. Сега някаква ситуация, нещо там не слуша и го снимам, но изляза ли да снимам, просто това е. Друго... Аз даже като изляза да... нали, виждам някакви кадри, виждам, които... Дори да си без апарата, като ти се разхождаш. Тях търся, просто виждам ги, когато го няма маяче. Връщаш ли се после? Да, много пъти. Минаваш някъде, виждаш нещо и после се връщаш да си го направиш. Опитвам се да не залитвам, да се връщам на едни същи места, защото много често и това ми се случва. Например, където съм имал сполучливи кадри, ако изляза и нещо не се получават нещата, някакси ме дърпат пак там и гледам да не го правя, усещам се. Всъщност ограниченията според мен ти развиват въображението. Да. Но то пък, като го правиш също е интересно, защото отиваш там и ти знаеш, че имаш кадър вече оттам и гледаш да е нещо съвсем различно, почваш пък да вадиш максимума от мястото. Ами, то пак, нали, зависи светлината как пада, нали, прави го леко различен, но пак е подобен. Пак е подобен. Нали, дори да го да някак си различен, има някаква връзка с кадри, които преди това пак се снимат там. А как си избираш местата, на които да ходиш? Ходиш ли да се скаутваш или просто излизаш? Ами имам любими места, където ходя. Я издай някое. Морска гара ми е много любимо. Да, ние ще видим, то ще се видим. Морска гара ми е много любимо. Обикновено някъде заставам, където според мен би станал добър кадър и почвам да се вглъбявам и виждам вече как би станал кадъра по-различен, по-различен.
Може би защото в началото не го виждам. Някакси като се вглъбиш в малкото и вече тогава става голямото. Някакси така е при мен. Да. Дори някакъв път става случайно. Но... Това е нормално. Съвсем нормално е понякога да така от нищо да видиш някакъв кадър, дето не си учил там заради него. Някакъв път отивам за един вид кадър, но всъщност виждам нещо в последствие и става съвсем различно и става и по-добро. Просто го намирам в процеса на търсене. Къде дойде в Бургас обичаш да снимаш? Примерно, имаш ли си някакъв маршрут? Така като излезеш? Преди да се вземе жилище, дълги години бяхме на квартира в Изгрев. Имаше един период, в който тогава санираха всички блокове. И там ми беше така доста приятно, защото обикалях между санираните блокове с интересни вече там, като са ги санирали разцветки на самите блокове. И аз обичам минимализмите и всъщност там ставаха някакъв такъв тип подходящи кадри. Или с някоя птица, или някоя сянка. Цветовете бяха много интересни. Ползвал си цветове? Рядко, но... Да. И аз такова впечатление съм останал, че повече преобладава при тебе в черно-бялата. Да не кажа на 90%, ама... Главно е черно-бялата, да. Да. Ами, аз обичам повече драмата и смятам, че там има повече драматизъм. И драмата според мен най-въздейства. Много повече от... Така виждаш повече фигури, повече... Аз винаги така като стане въпрос за черно-бели кадри, точно това казвам, че когато е черно-бяло, че се абстрахираш се от цветовете и гледаш само това, което се случва на снимката. И това е интересното на черно-бялата фотография. Пък и при тебе някои неща, които видимо са така доста в дълбочина, въпреки това изглеждат някак плоски. Защото, примерно, не мога да разбереш това какво е. Аз, примерно, не винаги виждам небето, там където има небе в твоите кадри. Айде да ги разгледаме малко. Добре. Добре, чакай сега да видим откъде ще започнем. Здравейте хора! Минавам набързо да ви напомня за нашите промокодове Батъкчиев 2024 за Dynaphos, който вече е за целия магазин, и Батъкчиев Print за Aesthetic Print. Въвеждайки ги всеки път помагате на канала. А ако искате да ни подкрепите директно, вече може да го направите с Super Thanks бутона под видеото или като станете членове на канала. Това означава много за нас и сме ви безкрайно благодарни. А сега да преминаваме към видеото. Първия. Ето. Сега примерно този кадър. За мен това е много интересен кадър. Ами това е на морска гара. Така ли? И то ли? Да, този е на морска гара. Това изобщо не мога да разбера къде е на морска гара. Много ми е сложно. Я ми обясни. Аз съм бил там много пъти. Ама това нещо е много... Ами администрацията, където е на морска гара, пред нея има едно като един куп, само че е така обърнат с един ръб надолу на куба. Куп? Да, метален куп. Между администрацията и входа на дока. Така, отпреде, пред стълбите на администрацията, да, точно, някъде. Пред стълбите точно той. Така, и там има куп. Да. И ти тук снимаш през него. През него, да. И... да. С какъв обектив е правено това? Нещо широко ли е? 40-ка. 40-ка? Верно? Да. Много интересно. На момента ли ги виждаш тия сценки? На момента ли виждаш кое ще затъмняваш после? Някой път да, някой път в последствие с обработката. Виждам как би станало по-интересно за мен. Нали? Сега... Да, то е субективно. Да. Абсолютно. Ами, за мен такива кадри са много интересни, защото аз обичам да правя такъв тип сватбена фотография. Сега, примерно, вместо птичка там да има двойка. Трябва доста да се покатерят от това. Извинявай. Но да. Определено ще трябва доста да... или с парашут, ако скочат. Примерно би било интересно. Но... Може да са двама и един горе в празното пространство с парашут да имаш и още повече. За мен нещо такова би било интересно. Аз много обичам да правя такъв тип кадри и затова много ми харесват твоите кадри, защото те са такъв тип минимализъм, само че
вместо двойка има я рибар, я котка, я птичка, я нещо друго, я лампа. Много обичаш да снимаш лампи с птички на тях. Някак си, нали, ми харесва как стои. Винаги ли в кадъра има живо същество? Не, тук примерно няма. Тук нямам, да. Това къде е? Това е на този мол, дето фалира Страда. Да. Аз скоро бях там. Скоро преди няколко месеца бях там. Това мога да си го представя как е. Това отзаде вляво, което се вижда като река, е покрива на мола. Да. Но изобщо не съм го видял по този начин, като съм го гледал там. Даже този кадър в началото, не знам защо се забърках, като почнах да го гледам и го гледах наобратно и беше много интересен. Аз във Фейсбук го видях, преди няколко дена го беше качил. Като го видиш наобратно е много интересно, защото... Не съм го гледал наобратно всъщност. Сега не знам дали мога го обърна, но като го гледам наобратно е много интересно, защото това изглежда като река. Примерно тук в началото е по-голямата част, където е по-близо до камерата, реката. И там вече се променя на... Всъщност аз съм ходил няколко пъти тук и покрива, който е, имам няколко други кадра, не такива като този, но там беше здрав покрива още. И можеш да направиш повече, по-дълги такива извивки като на реката. Докато сега вече е много накъсан покрива и не става. Паднали са елементите ли? Разкъсани са от времето, нали? Да. Все пак си е. Как ги виждаш тези неща? През апарата ли директно гледаш или първо оглеждаш? Не, оглеждам. Оглеждаш? Да. Оглеждам, снимам, виждам как стои, виждам евентуално как би стояло още по-добре. Имало и моменти, където не гледам веднага в фотоапарата. Просто снимам, после като се прибера ги преглеждам на... И тогава разбираш дали си направил нещо. Да, и виждам, нали, как съм го заснил, как е може да стане по-добре и пак ходя. Входиш да повториш. Търпелив човек. За някои неща да, иначе не за всичко. Много интересно. Аз пак ти казвам, за мен не всеки може да види този тип фигури. Те са малко такива абстрактни нещата. Да. Не знам, не мога да ти обясня аз как ги виждам. Просто ги... Не, напълно те разбирам. Просто може би го по някакъв усет или... Напълно те разбирам, защото... Виждам, че стои добре и го снимам. Не винаги всъщност и се получава, нали, много пъти... Да, разбрах какво имаш предвид. Си мисля, че може би тук би станал страхотен кадър, но после като почнеш да го правиш. Вече не ти харесва толкова? Не. Така ли? Има ли такива случаи? Да, има. Качваш ли ги и тях? Обикновено качвам това, което ми харесва. Сега, ако не ми харесва, не го. Има случаи, когато не ми харесва нещо, обаче след време ми харесва. Тогава го качваш. Оставяш го малко да почине. Може би го виждам по друг начин. Да. Колко време ти отнема едно такова снимане? Примерно като това на Страда, като си ходил. Колко време стоиш там? Примерно средно. Аз гледам почти винаги в мен да е фотоапарата. Сега тук... Днеска носиш ли си го? Да. И тук специално ходех до метро. Ти не си бил... Да. И просто така реших да мина и така за половин час, ако успея нещо да... Така да се отбиеш. Защото после се прибирам и... Има си ангажименти и такова. Гледаш да откраднеш малко време покрай другото. Да. Половин час. Да. Иначе разходките, които правиш на морска гара, по-дълги ли са? Примерно... някой път, нали, заявявам, излизам да снимам и 4-5 часа. 4-5 часа? Да. Яко снимали. И си обикалям и ми звънят. Айде, трябва да са свои кучета и се прибирам. Да. Разпускаш ли по този начин? Много, да. Просто се изключвам. Даже просто не осъзнавам, не усещам кога минава времето. Много е яко, че всъщност още когато си карал курса, си знаел, че ти няма да се занимаваш професионално с фотография, ами ще чисто за удоволствие. И така и си остана. Аз даже вярвам, че така и трябва да е. Трябва, според мен, човек да, като му харесва нещо да прави,
така да му се отдава, без нали да... Без да се насилваш. Да става някакси естествено. Мгм. Някакси, да не е да... Когато не ти се снима, не излизаш да снимаш, предполагам. Не. Да. Не, Макар, че има моменти, когато, нали, примерно, имам свободно време и гледам да го използвам, нали, Да, снимам сега. да. Или пък светлината е много хубава. Да. Да. Или примерно снимаме се, ама няма какво светлина. Смятам, че... Пропускаш. Да. Верно. Да. Да, то всъщност тя играе много важна роля. По кое време? Макар, че е доста ограничено като мислене, защото, нали, може да няма светлина. Може пък да е нещо по-различно, Да, да. сега тук всъщност няма значение коя е светлината в този кадър. Особено. Да, може би да. Сега като го гледам, Нямаш някой, кой знае каква сянка или нещо. да. Но пък в този, не, той тук просто небето, то винаги е по-светло. Макар, че може би ако има облаци, няма да стане чак. Тук всъщност е изчистено небе, нали? Да. Да. Добре. Това къде е правено? Това е на канала в Бургас. Добре, там не е типичен стрит. Това ти отиваш там. Не знам колко... Как да го кажа? Колко неща можеш да изкараш от там като кадър. Сега, примерно, като вземеш се разхождаш по улицата, да кажем по главната в Бургас, там има много шари неща. Винаги може тук ъгъл, там нещо да направиш. Тук просто е една поляна, да кажем. Да, аз обичам да ходя на плажа, когато е мъгливо. Аха, Тогава да. Значи има ли мъгла, просто съм така отвътре, почва да ме сърби. Влизам дори и жена ми, като кърмеше малки още, тя ставаше нали, рано сутринта, като вряхне. И така няколко пъти, 5 часа бутама, ставай, има мъгла. И аз Тя знае, че ще се изкефиш и те дига. тя се знае. Добре, тук това случайен човек ли е с кучето? Да, случайен човек, разхожда се. Колко време седиш да го изчакаш? Този специално го бях мярнал от по-далече. И аз, понеже ходя с колелото. Аха. И нали, за да мога по-бързо да достигам до някакви места. Иначе ако съм нали, пеш... Ако си пеш, ще изгубиш много време. Да, и примерно се харесвам, защото аз си харесвам и някой човек как изглежда. Аха. Да е, нали, горе-долу строен, да може да... Силуета да се получи как в кадъра, да. Да. Да е, може би по-прибран, смисъл, да не е с някакво широко яки, което примерно да е по-така прибран. И почвам да си го преследвам всъщност. Ти го следиш? Да, и си го намествам в някакви композиции. Значи, ако някой ден някой възследи, първо проверете дали този човек не е фотограф. И не иска да направи нещо, нали, интересно. Защото... Ама не разчитайте на това. Да. И също може и да не. Ми харесваше, нали, как кученцето те следваше. Изчаках я да дойде точно в този момент, където е, нали, вече. Да, където има водеща линия и отива към нея. Това е жена всъщност, така. Да. Защото аз почнах в женски род, защото ти каза. Иначе от тук не мога да разбереш, човек. Жена. Да. И всъщност гледам и, нали, крачетата на кучето да са в някакъв синхрон, да не се приплитат или някакви. Сега тук на този кадър имам вероятно 15 на 20, нали, подобни, но... Така е, те 15 на 20 подобни, как успяваш да ги направиш 15 на 20 подобни? Те не стои на едно място. С... И ако се штракаш? Штракането и вече точно, нали, вече те са през... Да. Супер. Хубаво е, че има синхрон в смисъл, че така се е случило, че и двамата са с разкрачени крака. Да, има случаи, когато няма. И когато няма късмет, да. Пропуснало. Честно да ти кажа, никога не съм излизал. Значи аз снимам от 4 години почти. Никога не съм излизал да снимам в мъгла. Мен това ме е любимо. Просто не ми се случвало, може би, да знам. Не съм го търсил. Винаги съм искал сякаш така да изляза, да видя какво е да снимаш в мъгла, но не ми е било някаква фикс идея. Да, иначе пък ние като пътуваме за Варна, там нагоре есенно време в прохода е пълно с мъгла. Там е направо, не се вижда пътя. На 10 метра нищо не се вижда напред.
В Бургас рядко има мъгла. За Да, жалост. да, рядко е. По планините е по... Да, по-готин. или дори Добре. край някой река Русе или нещо такова, там също си има. Да. Така. Следващия кадър, който ще разгледаме, е много характерен за тебе. Ти много обичаш да снимаш обърнати хора. Тоест да ги снимаш, после да ги обръщаш. Ами да. И първият път, като го направя, аз бях много шокиран. Седя, гледам го. Не си спомням кой беше първия кадър. Пак беше... сещам се. Мисля, че на една локва беше го отразил един човек и го беше обърнал. И аз, то всъщност, когато го обърнеш, тя се вижда отражението в локвата. Да. И аз седя и гледам и не мога да разбера какво е това. Докато го асимилирам, защото ти ги правиш много контрастни. И не мога човек да разбере, че това е локва. Просто и се чудя какво е това, през което се вижда този човек. Защо отражението е по-голямо от самия човек и така нататък. Но е много характерно за тебе така да обръщаш кадри. Да, аз дори с този кадър за първи път участвах на изложбата на БФО. Така ли? Да, и като го занесах и нали, там си помагаме колегите да се закачаме снимките по стената. И аз се закачам и няколко от клеите идват. Не, виж как се сложил, той е на обрат. Не, викам аз така. Но виж как той е на обрат. Ами, да, то всъщност трябва да го видиш. Трябва да го помислиш малко. Да, така и си го представям, нали, както в такъв случай. Да просто си е рисуване с светлина някакъв вид. Много е интересно, че тук сянката е голяма точно колкото... Сега не мога да измеря с милиметри, ама почти точно колкото физическо, колкото човека. Ами да, това е в определен момент, нали, през деня. Да, не може да се случи постоянно. Именно, ако е много ниско слънцето или по-високо, вече... Или се удължава, или ще се удължи, или вече ще се захлюпи. Тоест това ти не чакаш примерно тук златния час. В определен момент. Примерно след обед, ранния Имам си там половин час и чакам. Ти знаеш кога се случва? Да. Примерно съм ходил, видял съм трябва малко по-късно или малко по-рано. Примерно не стават сега. Да, и ти си го следиш според сезоните, защото и времето слънцето пада по-рано. Да. Ами, доста интересно. Да, много е интересно, че това е илюзията. Всъщност, че човека е точно толкова голям, колкото е и реално. И става малко майндбловащо. Забъркваш се много, че това всъщност е той. Изглежда като клонирано. Така. Личи в школата на Пламен Михайлов. Да, личи си школата на Пламен. Тък му щях да питам откъде си го взаимствал това. Колко време чакаш за такова нещо? Примерно отиваш там. Знаеш, че това трябва да се случи в определен час. Да, и освен това, нали, трябва и да хванеш, нали, аз поне така, аз го правя. Чакам колездача сега, ако е леко кривно, нали, те почват да му се събират ръцете в сенките или в... Гледам ли краката да съм в такъв подходящ това шансът всъщност не е много голям да се случи перфектно да е в тази поза, защото той ако мине малко по-диагонално и ще се изкриви всичко. Сутрин за щастие по този маршрут минават доста колездачи. Къде е това? Това някъде... Това е точно на входа на моста. Да, отгоре на тези осморките или как не викат. А ти снимаш от стълбите отгоре? Да. Так му ще да питам това много високо, откъде си го снимал. Ама аз, понеже е обърнат кадър и не мога да позная мястото. Така по плочките малко ми... По това го познах, обаче всъщност е малко по-сложно. Ами ти явно си ранобуден човек, аз не мога да ставам толкова само да снимам. Ти като ми каза, че жена, че в 5 часа, ако Жани ме вдигне в 5 часа да ходя да снимам. Сега не си мисля, че ставам 5 часа. Не, защото даде за пример случая с мъглата и... Тогава е изключение, тя че не би ме събудила. Естествено. Ма аз не бих направил такова изключение, просто много обичам. Аз съм ми казвал, има ли такова нещо? Да. Ставам. Помагаш ли си понякога с модел? Случвам се жена ми да я вкарвам в някакъв кадър. Просто да знаеш, че там трябва човек. Да, но много рядко. И трудно ми се получава.
Мисля, някакси го виждам нагласено. Неестествено. Да. Да. Може би, защото знаеш, че... Може и това да е. Може и това да е, ама според мен, като снимаш някой, той просто трябва да не знае, че го снимаш, за да е максимално истинско. Има ли си проблеми по улиците? Макар, че с твой размер... Да, това им помага. Трудно човек да ти направи проблем. Аз примерно не бих. Това им помага, нали, гледали съм така малко по-лошо, но... Как така? Не го и извъртат глави, но рядко, наистина много рядко. Иначе съм слушал и в твой подкаст доста фотографи, които казват, че си имат проблеми с това. Ами да, особено ако... как да кажа, особено ако си твърде забележим макар че ти си забележим, защото си нали, голям човек. Да, всъщност той в момента ни личи, обаче станива високо около 1,90 м и нещо. Обикновено габарита ми така ми помага. Респектиращ се. Може би. Да. Иначе не съм толкова лош. Да, не, душичка се, да. Аз знам. Но има хора, които правят така, обичат да правят скандали за такива неща, особено за най-малкото. Си ги има да си търсят кой ги снима, ти тук нямаш право и така нататък. Но казваш, че си няма проблеми, до сега никой не ти е... Не, нямал съм някакви дори спорове така, сега някоя мимика, жест, нещо. Да. Дори среден пръст не съм показвал. Наистина ли? Да. То пък това е тъпо, ти можеш да свалиш нещо много интересно с някой среден пръст. Може би да, по някакъв. Да. Такива неща също много харесвам. Това пак е мъглата. Това е пак мъглата, една от... това е пак на морска гара, това. Да. Това е охот на една пейка. И аз съм ползвал. Не по същия начин, но да. Пак така много ми хареса този тип кадри, защото аз бих направил същото сега, то я го видиш, не, но подобно, само че там да има двойка. Различен тип. Но аз затова и така толкова че следя работа, защото това е една гледна точка, която на мен ми е интересна, понеже нещата, които обичам да правя, са близки до това, което ти правиш като стрит фотография. Има други видове стрит фотография, които не са по-лоши, но просто са по-различен тип. Тоест има Ти всъщност най-вероятно следиш много стрит фотографи, които обичат да стритват повече хора да снимат отблизко, да правят контакт или пък да снимат някакви графити, такива неща. Ти снимаш всъщност графити? Имам, мисля, че няколко снимани, но не съм. Но масово не. Не са ти чак така страст. За сега, то не се знае в даден момент как може да ти се... Аз това всъщност разбирам те, като казваш няма как да се обясни, защото то наистина няма как да се обясни, или ще го видиш, или няма да го видиш. Специално даже си мисля, този човек, отново е рано сутринта, за жалост в морска гара по това време почти няма, или някой ще дойде с колата. Така свободно да се разхожда някой, почти не можеш да видиш. Да, рядкост. И имаше двама работника, не ставаха никакви кадри и изведнъж този човек се появи от някъде. И на няколко места го снимах, почнах да го преследвам. Защото това няма друг. Това е много, между другото, много е крипи. В колко часа? Това е сигурно 6 часа сутринта, 6-7 нещо такова. Так му става светло. Да, това е много крипи, така сутринта отишъл си и така на спокойствие се разкажеш на морска гара и изведнъж някакъв човек да следи и да снима някакъв папарак. И то по метров, да, не можеш да му кажеш нищо. Мисля, че не ме видя, или поне така си мисля. Защото така спокойно се вървеше. И в един от кадрите, защото той тук е редица от такъв тип пейки, и така ми съм ярна, че стои готино в... Той не беше се хванал вътре цялата фигура в това кръгче. Ти го видя и после прибяга на следващите. Прибягах малко по-нататък на следващите и вече там се го цъкнах. Да. Това при тебе е по-сложното, отколкото при мен. Аз ако трябва да направя такова нещо, просто ще ги сложа там и ще им кажа стойте тук. Да. И ще ги снимам. А ти тук трябва да си прибягаш, да си нагласиш нещата, което пък го прави още по-така интересно и предизвикателно. Но може да навлечеш на някои проблеми. Като нищо някой да си помисли, че жена му е пратила детектив да го снима и да го следи. Е възможно. Но поне на мен колелото много ми помага, защото така бързо успявам
Да избягаш. Или да ги догониш, или да. ги И догониш, да ги да. догониш. Да, особено в мъгла, например, аз като изляза, нали, си мисля на 2-3 места да отида по цялата ивица. Да. И сега ако съм пеш, тя мъглата, нали, не е, тя 2 часа, ако се застои, добре, нали? Ама После в повечето заминава. случаи. Да. И да, и примерно, за да стигна от морската до морска гара, ако съм пеш, ще ми отнеме доста време. Да, Така със е, с сигурност. колелото. С колелото много добре, то е и полезно. Да. Освен това. Ето тук Това пак е в от мъгла. същата... Ти доста обичаш наистина да снимаш в мъгла. Това е същия ден. Така ли? За тази с ухото. Тук противно на другите кадри, тук няма фигура. Имам още един се вижда да, там. има. Един там. Той трябва да се загледам, защото съм с малък монитор тук е. То 13-инчов лаптоп и... Има един там се вижда. Да. И това същия човек, не е същия човек, нали? Не си го преследвал толкова много. Не. Друг е. Да. Вероятно някой рибар по това време. Да, рибари всъщност има много, нали? Ти всъщност даже си ми е оставил някъде, тук сега ще видим. Има някой рибар. Чакай да тук. Ето го рибаря. Да. Често ли снимаш рибари? Не ги снимам често. Ама някой път като го видя, нали, че би било добре, го снимам. Той сам по себе си е достатъчно контрастен. Като гледам, даже нямаш нужда от кой знае какви филми. Предизвикателство, не може да ги преследваш. Може би да, така много статични. И той е с колело, виж, той може да... Рибарите обръщали ли са нещо към тебе, примерно, да те питат за снимките за такова, или те не виждат? Не, повечето не ме виждат. Повечето? Аз не, че не се виждам, но не разбират, може би. Не разбират, Тях. да. Ти минаваш, правиш кадъра и заминаваш. Добре, чакай се върнем. Тия неща. Миленски пита дали повече Да, с 40 едните мм. са с 50 мм. Стария ми кропката, с която бях с 50 и там Те отива на 80. в началото са ми те и след това като си взех Ти с какво снимаш всъщност в момента? Z птица. Да. То не, че има значение, просто ти трябва да ги виждаш нещата. И тогава си взех 40. 40 на... И само с нея се снимаш? Само с нея. Само с нея? Само с нея. Верно? Да. Много яко. Това, което каза, те че... май повечето, особено с тритърите, май повечето. Май се снимат с... Да. Защото по този начин оптимално някакси, нали, разбираш и с какви възможности разполага обектива и се настройваш. Иначе пък, може би се разсейваш, търсиш нещо друго. Търсиш на различни дължини, става много... Различни дължини, може би се объркваш. Пък така, като се знаеш, аз пак стигам до там, че, нали, ограничението. Да, ограниченията те вдъхновяват. Да. Какво да вдъхновява тебе всъщност? Не знам какво ме вдъхновява, честно казвам. Гледаш ли фотография? Дали? Дали гледаш фотография? Гледам, да. Гледам, но не знам дали се вдъхновява. Имаш ли някой любим така стритър? Имам няколко. Сега даже имената не мога да сетя обаче. Нищо. Може да, ако се сетиш В по-късно. смисъл, не знам дали би ги казал правилно. Българи ли? Явно не са българи. Не. Не са българи. Един е... Всъщност е един румънец. Той е бил сега на... Овидио Селеро? Да, един е. Да, той е много готин. Да. И... Овидио е много интересен. Той всъщност като човек беше много странен. Той беше сега на конференцията. И... Ами аз така чух, че бил много така. Да, и той всъщност много добър човек е. И много така... добронамерен е. Самият човек е много така добър, обаче какво се беше случило? Супер странен. Аз примерно отидох да го взема аз от летището в Сарафово Кацна. Ходих да го взема аз от летището и на пръв поглед не ми направи никакво лошо впечатление. Той и после, нали, но втората вечер, когато събираме там на партито, на заведението, и той е така седнал в дъното на една масичка, самичък, и седи и само наблюдава.
такова. И то ти изглежда толкова сериен убиец, че е опасно направо. Но да, не, ние после то си знаехме, че той обаче изглеждаше много плашещ в някакъв момент. После пък се оказа, тя лекцията му мисля, че беше след това, се оказа, че е много готин. И започна да си общува с хората, но явно му трябваше малко повече време. Така да се отпусне и да се разприказва. Но той прави много яки неща, наистина. Да. Да. Той Той е така и мисля, той че се е заиграва станал много сега с синки. станал рекламно лице на някаква... Да, на лайка, да. само. На лайка той даже снима с тяхна камера постоянно и рекламира ги там постоянно, че за стрит много яко и така нататък. Те неща, аз смятам, че техниката не е чак такова значение, ама като си рекламно лице, що пък да не... В смисъл, като си добър, що да не се възползваш от това да си рекламно лице? Не, вероятно си има и не може пък да няма, според мен, и влияние някакво. Пак Кое е си това, има. че... За техниката. Сега примерно дали ще снимаш с Sony, Nikon или Canon с 40-ка, какво значение? Ти като ги виждаш нещата, си ще ги видиш с трите апарата. Не знам, някой казва, особено за лайка, например, че там пък тя нали е малко се води по снобарска. Точно, да, снобарска. Да. Но пък параметрите, които можеш да бараш, особено в обработката, са си много по... Къде е, на лайка ли? Да. Така ли? Аз не съм... Така съм чел, нали сега може и да... Кажи малко, че на мен ми стане интересно. Аз това не знаех, че... Не, това е смисъл. Искаш да кажеш в постобработката или в самия апарат? В постобработка. Аха, да. Виж, не знам. Няма как според мен нещо, нали, да струва много повече от другите неща и да няма, аз не знам всъщност не знам колко струват лайките, обаче видях неговата лайка е много малка. То пак зависи, може би от... Да, неговата беше много малка, много практична, да. Да, повече. Може би това всъщност за стрите е много удобно, защото къде е това? Макар че той е твоя с 40-ката, тя 40-ката е някаква повечинка. Да, тя е манинка, да. Да, добре. Да поговорим се малко за този кадър. Този кадър... Това е преди солниците, имаше един капан. Бяха го затворили целия в... Очевидно не целия. Да, имаш на 2-3 места. Може би изгорял на елона. И аз се вмъкнах вътре. И си чаках вече там. Можеш ли да виждаш кога идва? Има ли откъде да се види? Да ничам, виждам го и се връщам. Добре, тук примерно от статив ли снимаш? Не. На висока скорост. Да, не имам предвид, че много добре изправено, че може би в поста си го кропнал така, че да изправиш отгоре линиите. Но... Да, като рамка един вид. Да, рамката е много готина, че е перфектно направена и него си го кадрирал много добре вътре в дупката. Изглежда много интересно. Да, можеше да е една идея, може би и другото колело да се вижда цялото. Но... То това е мал шанс, нали знаеш. Твърде перфектно. Но вече няма как. В смисъл, целият налон вече е разкъсан. Не може вече не може да се направи такъв кадър. Освен ако пак не му сложи. Да, той трябва да изгори пак и пак да стане такава дупка и така нататък. Това е интересно, че някои неща са супер... повече не може да са... Дадена ситуация не може да се повтори. Да, еднократно. Ако го видиш, ако не го видиш, пропускаш го и така. Тук какво прави всъщност? Ти си караш колело по алеята ли? Да, карам колело с фотоапарата, ако видя нещо интересно. Спираш. Си караш колело и така и помежду другото. Не само аз излизам, главно излизам да снимам. С колелото ми е по-така. И се оглеждам и виждам. Някакъв път някъде го оставям колелото, тръгвам и после докато се върна да го взема, някъде не съм го открадвали още. Верно? Да. Зарязваш с колелото е така някъде? Случвало ми се, да. Оставям го и го ли заключваш поне? Аз не го оставям с идеята, че ще го оставиш? Че ще го оставя, да. И тръгвам след нещо, виждам друго и така разсевам се, оглъбявам се и после се връщам. Мале, това ако си в Холандия, нали знаеш, че до 2 ще го няма? Може би. Не си ли чувал? Не. Те там страшно много крадат колела. То всъщност там има някакъв кръговрат, купуваш си колело, те ти го открадват, после си купуваш откраднато вече.
Аха. Те пак, Те пак. пак ти го открадват. Да, в Холандия страшно много крадат колелетата. Добре, че в България не сме чак така. Не сме пак, ама. Бето сега не ти е Има- изчезвало. Чел съм някакви похвати, за да не ти откраднат колелото. Нали, да го оставаш така на по-публични места, където минават много хора. Какви? Сега ако го оставиш на тук някъде подпрямо на тази ограда, според мен почти никой няма да ти го вземе, защото всъщност То няма кой да отиде до там пеша. не, той има доста голям поток от хора, но ако е някой, който, аз поне така си мисля, нали, някой, който иска да ти вземе колелото, всъщност няма да знае на кого е това колело. От толкова много хора, които минават. Да, има логика. Може и да си само аз те да си. Да, може. Но, така ли? Добре, чакай да вървим напред малко. Тук продължаваш. Тук вече това са много колелета. Тук вече да. Тук това твоето колело обърнат на обратно ли? Да, това е моето колело, така реших да го пробвам и да си чакам пак някакъв колездаж да дойде. Те са минали двама. Един е всъщност. Това е пак на морска гара, където е фара. И аз съм се качил горе по стълбичките. И всъщност това колело, което е долу в ъгъла, беше оставено от някакви хора. Там се разхождаха, нали? Има една като пътечка, където отиваш пред фара, там се разхождаш. Не знам дали си... Чакай По камъните там, между камъните. Не ми изниква. Добре, да. Смисъл беше оставено и те хората се разхождаха, вече той чаках и някакъв, нали, да има и човек, да не са само някакви колелета. И... Като минават колездачи, не се ли чудят какво прави това колело там обърнато с главата надолу? Сигурно се чудят. Сигурно отстрани изглежда много интересно. Да, но тук си всъщност си правих някаква композиция. Тук доста се е почакал, може би, защото... Ако казваш, това колело долу вляво си стои там просто. Да, те го бяха подпряли и то се стоеше. Да, и подпрямо. също време минава друг колездач. Това е доста мал шанс. Направо е... Аз, примерно, то първо трябва да се сети за такова. Това, сам ли се сети за това нещо? Да, или видя нещо подобно? реших да го обърна. Аха. От началото го подпирах някъде. И нали минават някакви колездачи, снимам. Но някакси ми стоеше много неестествено подпряно. И Тук в началото, докато си правил този кадър, в началото си го подправя, да. И после реших така пък да го обърна. И така, ми стори чисто интересно. Ползвал ли си го като рамка? Колелото ли? Да. Опитвал съм се, особено гумите, нали, там да хващам. Не ми се е получава или поне не ми допада. Не ти е хрумвало нещо, да. Но от време на време се опитвам, може би, в даден момент. Добре, така за рибара говорихме. Тук да не изтървем нещо. Се получат. Така. Ето, до този кадър стигнахме. Да, тук вече се е повдигнала мъглата. Тук вече, да. Това тук по същото време като... Това ли е? Или друг ден? Не знам дали е същия ден. Да. Не мога да се сетя. Но всъщност на мен тук ми хареса как хванах Гларуса. Да. Да. Според мен тя като цяло прави. Тук много хора има на това долу на... Да, рибари. Защо има толкова? Рибари ли са това? Рибари са. Да. Така доста голяма тълпа. Има си. Сега тук не ти ли се е искал, примерно, този кадър да го имаш с един колоездач? Или някой човек минаващ по... Той шанса да ти се падне и птичката по този начин и човека... Да, може би ако имаш много... човек, ще да отнем пък от птицата. Не знам. Да, може би да. Ще да вземе твърде много вниманието. Ето тук обаче има. Тук има, да. Тук е доста интересно. Птичката си отива. Птичката си отива, даже аз този кадър... Понеже аз обичам да им слагам имена на кадрите. Да. Добре, искаш да се върнем от началото и да ми кажеш кой как се казва. Имат ли всичките наименования? Повечето имат. Кажи този и после се върнем. Този мисля, че е от литаща младост. Литаща младост? Да. Доста поетична. Видях тая баба. Баба ли? Аз, защото тук ми е... Да, възрастна жена, така си гледаше навънка и птицата и някакси така ми дойде. Всъщност, това съм го казвал и преди, но в дома сега на писателя, където е кафето, покрай писателите така доста им помагат с измисленето на имена.
на снимки. Допитваш се? Не, по-скоро им слушам Аха, някаква, нали, евентуално поезия или нещо, което цитират. т.е. те не Тяхно. знаят, че ти помагат. Да, те не Да, знаят. Просто аз несъзнателно. си ги слушам и някоя фраза много ми харесва и просто заковава някой мой кадър, примерно, който Да. съм си мислял. За тези от вас, които все още не са разбрали, от 25 до 27 април в Поморие ще се провежда фотографската конференция на MadePro. Може да очаквате много разнообразни и интересни, както родни, така и чуждестранни лектори. Ако все още не сте си взели билет, може да се възползвате от промокод Батакчиев за 7% отстъпка, така помагате на канала, същевременно отпестите пари. А сега обратно към видеото. И така, стават и си помагаме. Без те да знаят. Без те да знаят. Виж, те пък може някой ден да се инспирира от твой кадър, за да напише нещо. Възможно. Без ти да знаеш. Еми, Да, и я кажи сега, кои си имат имена и кой как се казва? ами, те са много скорошни. На този мисля, че няма Добре. име. Този как му беше? Имаше май. Да. Дали няма да ги има написани в... Май ги има. Я ги Да, първите две, които съм ги изтеглил от Фейсбук ги няма, но тези ги има. Тук има две следи. Да, това се казва две този. следи. Този май е контракт. Живот. Живот в сенките. Живот в сенките, да. Този не знам дали има. Има ли? На мъглата. Не, из мъглата. Из мъглата. Този би го кръстил из мъглата 2. Изгубени мечти. Доста поетични имена. Това как се казва? Извратиха ме тези писатели. Това не знам. Инерция. Инерция. Да. Инерция. Всичко ли е така, както го снимаш? После режисираш ли по някакъв начин в постобработката? Дали клонираш някакви неща, дали изчистваш някакви неща? По-скоро изчиствам някакви неща. Не винаги, но ми се е случва да изчиствам. Тук контраст. Всъщност всичките ти снимки могат да се казват контраст. Да. То ми е така по-мързеливо заглавие. Да. Как да се казва? Това няма контраст, че. Монолог. На звука. И стигнахме до отлитаща младост. Така. Преди да продължим с кадрите, искам да те попитам, снимал ли си в чужбина стридите? Ами стрит само в Истанбул. Снимах миналата година. И как е там? Много ми хареса. Всъщност там, може би, би ми се наложил да снимем по-цветно. Защото той е много колоритен град и Да. нали, ширини е навсякъде. Но е много благодатен за стрит. Аз лично бих се връщал и връщал отново там. Аз също съм снимал стрит там веднъж. Ами, то някак си няма и как да не снимаш според мен, защото то, с този живот, дето кипи около тебе, то някак си те Само в подтиква да го правиш. Само в европейската част ли се бил или от Не, обикалях и от европейската и азиатската. азиатската, да. Сам ли ходи? Сам, да. Самичък? Сам. Колко време беше там? 4 дни, 3 нощувки. Само снимане. Само снимане. Само снимане. Да, единия ден, първият ден още. Ми се беше схванал крака, защото аз от сутринта 6 часа пристигна автобуса и в 7 часа вече трябваше да стърся хотел, къде да нощувам, защото аз нямах запазени хотели и такива неща. Не исках да се ограничавам. Примерно някъде отивам и Само там трябва ще да спиш. се връщам, защото трябва да се настаня в хотела или нещо такова. Просто реших така. Отивам и по пътя да си намирам някакъв хотел, спавам. Така решаваш, че ще останеш тази вечер тук. Да. Оставаш На си. другия ден ставам и си хора където искам. Много яко. Мега свобода. Ами да, така си го бях планирал. Много интересно. И... Аз пък не обичам така. Аз обичам. то си е- До човек е, да. Аз обичам да ми е планирано, иначе ми е много напрегнато сякаш. Но може би трябва да опитам и аз някакъв път, мога ми хареса. Знае ли човек? Ами Но- аз имах един период, в който
Буквално всички пари, които изкарвах, ги влагах в пътувания. И бях вече там около 20 няколко годишен. И буквално всичко, което събирах и така се пообиколих доста. И оттам може би ми е този по-приключенския дух. Примерно ми се случва и така с една раница и един месец Камбоджа и Тайланд и Верно? с раницата, да. Ходил само с една раница в Камбоджа и Тайланд за месец. Да, с един приятел двамата. Как изкарваш? Переш се. Колко често? То всъщност там е топло, те дрехите не са много обемни. Обаче това си е интересно. И къде оставате да спите? Нямаме определено място. Примерно 3 дни Банкок, 3 дни Пукет, после в Камбоджа Помпен. Къде идва от вятъра? И оттам е може би този по-приключенския дух, дето ми е останал още. Някакси по-детски. Няма ли някоя интересна история от Камбоджа? Така да ти изникне. Има примерно ние като бяхме там, най-голямата атракция туристическа в Камбоджа беше да застреляш крава с калашник за $50. Или Моля! Или за $150 може да я гръмниш с гранатомет. С гранатомет? Да. Да. Всъщност няколко километра по-страни в Индия, например, тя си е свещен живот. Но... Не съм чувал до сега за... Те такива... Нашите тук по панаирите пасти да ядат. С пушките и капачките. Ти пробва ли? Не, аз обичам живота. Да, добре. Просто да се убедя. Някакъв такъв тип им бяха атракциите. Сега може би вече се е променил. Примерно, особено там в Анкор Ват, като ходиш и ти казват, тук примерно има масов гроб на 400 човека или на 600 човека и виждаш там от пръста дрехи, кости стърчат и някакви такива щурти. Това са го ползвали за атракции? Това имат, това ползват. Това е от нищо да направиш нещо. Сега вече може би не е така, защото Камбоджа се вероятно, това преди колко години? Може би 20, не, 17-18 години. Да кажем началото на 2000. Добре, как решавате да отидете там? Ти по това, което ми казваш, тогава не е било много привлекателна туристическа дестинация. Ние всъщност бяхме решили само в Тайланд и се качихме на север, във втория по големина град след Банкок, Чанг Май. И там се запознахме с един библиотекар, някакъв англичанин беше. И той тогава ни каза, отидете в Камбоджа, Анкор Ват, така и така сте тук наблизо. И така отидахме, уж да го видим само. Но всъщност не знаехме, ние като излязахме от Тайланд, видяхме го, замъка, бяхме в столицата, после отидохме. След като видяхме монумента, върнахме се и на границата ни напуснаха, защото след като излезеш от Тайланд, един вид визата ти вече и трябваше да се върнем в столицата Помпен, да си направим нови визи, за които чакахме 3 дена. И трябваше да чакаме там и така бяхме. После от Помпен директно в Пукет кацнахме и там вече може би стояхме повече 10 дена. Но Камбоджа тогава не беше много привлекателно място. Разбрах, да. Границата от Тайланд до Анкор Ват е 100 км, нещо такова. Да. 9 часа. Пътуваме с едно автобусче. Няма асфалт, само една червена сгория. То по-добре пеш. И където има някакво осветление, рояци с всякакви насекоми. И спира, примерно, шофьора и казва, тоалетна.
И всеки слиза, оглеждаш се постройка, нещо. Няма. Кой къде се намери? Жени. В храст. И Те там поне джунгла. в Помпен имаше 5-6 асфалтирани улици и това беше тогава. Сега вече сигурно са цивилизовани. Вероятно, Не знам, да, аз не да. съм ходил. Но сега е доста посещавана дестинация. Сигурно. Те там се развиха. Те дори тогава казваха, особено за Виетнам, че нали, новия Тайланд, защото те имат много добра плажна ивица. И предполагам, че туристически, особено Виетнам, доста се е развил. Но аз не знам, но мисля, че да, защото доста го предлагат като дестинация вече. И агенции и така нататък. Доста популярен става малко по малко. Къде другаде си ходил? Така, приключенски. Приключенски. В Индонезия, там с жена ми, пак за един месец, пак така с пораница на гърба. Това вече след като се запознавате, след като Да, идваш да живееш. след като се запознахме, решихме и така да си... Къде в Цяло лято Индонезия? На ще Бали работим. или? Ами, не само, на Бали бяхме. Аз съм преди чул, че там е месеци. много ефтино. Като да седиш там и да... Ами да, сравнително ефтино. в смисъл, че Но не можеш- бяхме само на Бали, даже на Бали всъщност така доста се разочаровахме. Така ли? От комерциализацията? Да, и е много така, поне ние така го видяхме, нали, защото той не е малък остров. Да. Но беше малко по, защото мюсюлманска държава, нали, малко по, не знаехме какво да очакваме. Но пък Бали, столица Денпасар, където е, там са будисти. Там са само будисти. Но бяхме и в столицата, и в други големи градове. То си е 5 големи централни Колко време острова. изкарахте там? Пак месец. Месец. Да. 27-8 дни. Това е много време, да. За една раница. Но се намерихме там с нея и едни острови, където там си беше рая, според мен. Те ли? Да. Скрития рай. Беше много добре. И сигурно няма и толкова много хора, защото не ги знаят. Ами не е толкова популярно. Да. Това е. Аз всъщност и такъв тип места исках. А сега малко мислил ли си, откакто вече стритваш, да ходиш по някакви такива места? Иска ли си? Естествено, че ми се иска. Къде искаш да отидеш? Не съм си мислил точно конкретно място. Може би Южна Америка, нещо такова. Южна Америка? Да. Ама и така пак приключенски с една раница. Ами да. Две, айде. Една запад. Ами аз не обичам и така да отида някъде, 10 дена в някакъв хотел да стоя и да ходя на закуска сутрин. Ти буквално обичаш да си избираш хотел, докато си на улицата пред хотела и тук ще спа тази вечер. И влизаш. Ами да, така, поне преди бях така сега. Сега не знам, то може би с времето човек, нали, оляга и се търси някакво по-комфортно дома. Да. Ама... А планирал ли си да ходиш някъде? Толкова надалеч не, може би... Нещо европейско тук? Да, по-скоро пак бих учил в Истанбул. В Прага много ми се ходи. Аз в смисъл ходил съм, но ми се ходи фотографски. Ми се ходи. Да. А, Ето е много различно да отидеш някъде да снимаш и да отидеш някъде да разгледаш и да да, спечелиш. аз преди не съм ходил. Сега Ти съм ли си си мислил снимал, да? сега да отидеш, примерно с тези умения, които си придобил, на тези места, ще е друго. Ти ще видиш локацията по съвсем различен начин. Абсолютно, да. Ще видиш неща, които... Ай, не знам дали всъщност искам да го видя фотографски. Защото пък така няма да видиш други неща. Където Да, са- то е едното за сметка на другото. Ще гледаш само това, другото ще го изпуснеш. Но... А Истанбул, колкото пъти да отидеш, пак ще са малко. Там винаги е Абсолютно, много, да. там винаги е много интересно. Те са си такива мегаполисни градове, и като Банкок, и като Джакарта. Да, Ще са- големички. Добре, айде да продължим още малко с снимките. Така. Това къде е правилно? В Бургас ли е пак? Да, Ти това всъщност се снимаш основно в Бургас, нали? Основно са тук, да. Основно са тук. Това е филхармонията. Стълбите към подземния паркинг на Кирил Методи. Да, до кафето. Да. Всъщност, Тук също отивам на работа и от няколко пъти вече го гледам
Нали, и лампата, и как се отразява. Нали, надявах се няколко пъти да има и кацнал гларост на тая лампа. Но пък стана така някак. И летящ пак не е зле. Да. Пак не е зле. Нали, ако беше кацнал да се отрази и в долното отражение, ще да е може би някакси. Тя пак не е късно да стане в даден момент. Следващия път, като минеш, може да е каснал. Да, вече Добре. за жалост е отшла нататък сянката. Всъщност, в този момент, ти апарата в себе си ли го държиш или в раницата и... В раницата. Добре, докато го извадиш такова и после почваш да сядаш и почваш да чакаш да мине птичка. В 9 часа отварям, 9 без 15 съм там, имам 15 минути. 15 минути само седиш. Чакам, На да. едно място. Еми да, чакам се. Какъв рибак си. Еми да, то си е вид рибърлък. Да. Баш си е. Ще седиш на едно място и чакаш да клъвне. И чакаш. Дали не е. И това е. Това не го мога аз. Аз затова казах, че си търпелив. Аз примерно не мога да... Всичко друго е окей, обаче така да седя и да чакам да мине птичка, няма да мога да... Ето тук пак обърнато, този път сянката и отражение има, и сянка има, Да, този от но пък кадрите... човека липсва. Нарочно. Как липсва? Къде липсва човек? Ами, тази част, която му се отразява в локвата, на него му липсва физически в тялото. Тук надолу. Да. Това имам предвид. Идеята ми беше, че нали, един вид половинката, която се отразява в локвата, да му е половинката, която му липсва долу. Точно това имам предвид, да. Това А ти- търсих тук. В последствие ли го отряза? Да, човека е цял. На твоя кадър, на който си оригиналния заснел, си е кадър, цял и да. после реши да го резнеш. И да го обърнеш. Всъщност този е от кадрите, които в началото не знаех дали ми харесва. И не го... Доста време така се стоеше. И бяха пуснали в фотофорум. Да. Ти всъщност там имаш доста... Да, аз там качвам. Бяха пуснали месечна, те правят месечни някакви конкурси. И темата беше отражение и аз реших Да го пробваш, да виж дали е пробвам хубав. там. Да. Мен ми се стори интересен. Аз и сега съм така. Имам кадри, които не знам дали ми харесват. Пък всъщност сега в случая с този, нали, той тогава спечели, нали, първото място. В Сериозно? конкурс, да. Супер, значи е много хубав кадър. Всъщност, Да, но на мен аз си ми не харесва. го разбирах като Да. много хубав. Някакси ми беше. Ми понякога, нали знаеш, самокритиката е твърде голяма. Но заслужено. Ти всъщност доста често си на снимка на деня и така нататък. Сега като пуснаха годишните автори, на кое е място си? Ами в топ 100 бях. Да, и аз видях, че беше в топ 100 някъде, но доста си активен там. Преди повече. Сега, Така ли? Да, сега по-малко. Що така? Просто нямам толкова много време, колкото имах преди. Нали, покрай работа, покрай малкия вкъщи. Да. Той колкото повече пораз, толкова повече отговорност. Да. Еми, Да. Така. мъгличка. Пъкличка. Да не повярва човек. Мъгличка. Жена с куче. Да. Също това е Класика. заведението, те го бутнаха вече, няма го на плажа. Едно изгоряло имаше заведение, дълги години стоеше. Така ли? Да. Изобщо не ми направи впечатление. Смятай колко съм ходил на плажа. Ти какво се смееш отзади? Ти колко често ходиш на плажа? Заведението го знам. Сигурно само него. Да. И просто ми хареса да как стоят тези орнаменти така на... Изглеждат като истински, много са тънки и изглеждат като истински растения. Еми то всъщност сега, нали, ако няма мъгла, изобщо няма да изглежда така кадра. Да, той е ако много отзад изчистен имаш отзад. хоризонти кораби, нали, някакси всичко ще стане Да. съвсем различно. Всъщност това е тук разковничето, че при тебе хоризонта е само един. А ако трябва да го снимаш в изчистено време, ще са два хоризонта. Ще има един тук над пясъка и един отзаде, където си е хоризонта. И ще се придобрят нещата. А тук е много минималистично. Да, аз си подсъзнателно вероятно и това и търся. Минимализъм. Да. Може би даже не се усещам как го правя.
когато кажеш, че в Бургас не падат често мъгли, обаче половината от снимките, които си ми оставил, са с мъгли. Те вижте, няколко снимки са от една мъгла. Нали, не са Две. различни. Не са различни мъгли. Да. Тук много исках да отида да снимам, все още не съм ходил. Аз даже майта бях видял Нормално. като снимаше там единия път. Сега не знам колко пъти снимам. Да, доста често съм ходил. Да. Так му строяха тук. Така ли? Да. Да. Нали вече са в крайен етап, но я строяха. Това всъщност за тия, които не са от Бургас, това е новата арена, която направиха. Аз все още не съм ходил да я видя. Но много хубаво я направиха и за стрит е много интересна. Да, много интересно е. Самата сграда е така. Доста. Да, с интересни фигури. И когато я правиха горе, като правиха покрива алпинисти, като вървяха, ставаха също така по... Имаш ли някой такъв кадър? Не знам дали съм ти пратил. Имам, но не знам дали съм от тези, които съм пратил. Да направим следното, понеже на мен пък ми става много интересно това с таковата. Прети ми после един кадър, аз ще го сложа тук да го видят хората. Да. Добре. То всъщност няма какво да кажем. Тук тя е много хубав кадър, композиционно издържан на 100%. Да, виж, не е ясно небето. Тук ако беше ясно, ще да стане твърде Сигурно, висок ключ, може би ще да стане много светъл. И да. Тук драматичното небе също докарва някаква текстура и така. Този кадър е от Истанбул. Този от Истанбул. Да. Това вече е малко по-различен стрит от този, който правиш по принцип. Да, това е на този площада, който им е На Таксим. Да, на Таксим. И всъщност го видях този дядо. И всъщност исках още малко повече хора да хвана, така, които преминават покрай него, но той ме видя, дойде там да ми иска нещо да го почерпя. И се разтури цялата работа. Да. Да, виж в Истанбул. Тук в Бургас правил ли сте такива кадри? Такъв тип стрит? Не съм. Аз даже и бях снимал някъде в метростанцията долу на по-ниска скорост и когато излязах горе, не бях се оправил настройката. И снимах и тогава така го видях, така като се размазаха и после го търсих този ефект. Да го доправя. Там ли са ли ти направили проблем, че снимаш в метрото? Не съм. Аз не снимах, но иначе да, знам, че полицаите нещо там мърморят. В София не дават. В София веднъж един беше ми направил. Да. Каза да не снимам. В София не дават. В Истанбул може да дават. Сега нямам представа. Обаче знам, че в София не дават. Със сигурност. Там мрънкат, идват, карат се. Виж, той Истанбул е някакъв такъв град, който толкова много и народи и всичко е умешано, че някакси това развива толерантността, нали, да се толерантност към различието. И всичко го приемат като нещо. Сега може би си има някакви, нали, норми и правила, ама... Да, най-вероятно има. Са си по-толерантни. Тук сме с малкия вече, с жена ми. Тук вече ги таковаш. Ги ползваш за модели. Това е на същото място, където е колелото, където го бях обърнал. Същата позиция. Само че тогава имаше някакви навявания от пясъка. И така много ми хареса, защото с тези стъпки в пясъка и един вид и малкия, нали, стъпките на живота, дето трябва да ги... Да. Тя сигурно така се казва. Да, така стъпките на живота. Тук с такава цел ли сте излязли? Да снимате или просто отидете на разходка и ти сложиш апарата? Не, излизаме на разходка, аз съм с фотоапарата и... Да, то няма как да отидеш там специално за това да ги помъкнеш тях. Но обикновено... Но яко си го носиш навсякъде, Да. Сега днеска ще поснимаш ли малко? Така си тук. Освен, че съм тук, има кой да гледа малкия. После се прибирам, жената е на работа. И ти направо ще обиколиш малко. Няколко се открадна в известно време. Браво.
Хубаво, човек малко да си краде време за себе си. Ето това пак е в... Това е София. Аз мислех, че това е в Истанбул. Не, това е Да, София. като видях. Да, Как се казват това тия е неща? София. Минарели. Минарели беше? Да. Като видях минарето и помислих, че е в Истанбул. До ЦУМ. Точно имаше най-голяма локва. Аз всъщност бях се вглъбил в гълъбчето. И в същото време на този човек. Вярваш ли ми гълъбчето? Ми отне време да видя къде е реално гълъбчето. Само отражението му виждам. В смисъл, това тук не мога да... Не знам да с мишката дали ще видиш къде ще покажа. Но това тук не мога да го видя. Да. Може би, защото малко са... Но... Тя сянката си е някакси по-контрастна. Да, по-контрастна. И в София снимаш стрит, така ли? Ами не бяхме... Бяхте отшли. Да, бяхме отшли. Валеше едно такова. И чакахме трамвая с жена ми. И отих да взема картите за трамвая, нали, там дневни карти. Да. И докато на връщане Го видях и се заиграх малко. Мина този трамвай, дето чакахме, хванахме следващия. Как ги виждаш, примерно, ние виждаме цветно, а тези неща са черно-бели. Примерно, правиш ли си апарата да ти снима черно-бяло? Само така е направено. Само така направено, не мърда, а? Не. Нали виждам го цветно, след като го отворя в суровия файл, като отвориш вече си е цветно, обаче на превюто го виждаш черно-бяло, което много помага всъщност при стрите. Това е един съвет, аз мисля, че и преди сме го казвали. Когато искате да гледате само светлината, правите си на монохром, после това не ви играе роля върху рол кадъра, обаче пък ако снимате събитие, малко притеснително, защото по този начин губите JPEG-а на втората карта, защото той се остава черно-бял. Или издавате черно-бял, ако си изгубите суровите. Едни от най-сполучливите кадри, между другото, ги правя, като се скарам с жена. Да, обикновено, някакси вероятно ми се обостря чувствителността. И ходя, снимам. И съм го забелязал. Да, съм го забелязал това нещо. Дори и сега някой път, като излизам, или примерно съм излизал, прибирам се, показвам ги, нали, кадрите на жена ми. Тя май ще трябва да се караме. Демек не е добре. Не е добре. Спрят на едно скандалче. Дара. Добре, не. Имало ли е момент, когато примерно почнете да се карате и тя? Върви да снимаш, че ми мръзна. Имало е, да. Да те прати да пощракаш малко, да се успокоиш. Виж, това е хубаво съвет. Добре акумулираш енергията, която идва от скандала. Но наистина, тенденциозно съм забелязал, има го този момент. Да. Това е класически твой кадър. Това си е Доминус, където направиха сега. Да. Само, че преди да го направят. Процес на строеж тук. Тук от другата страна пък снимаш. Да. И пак си идея. Пак, нали, определен тип колездач. Виж, тя е доста така леко облечена, в добра поза съм е хванал. То това трябва да е в подходящо време от годината, защото зимата тук ще е навлечена, примерно. Не баш, ама... Да, особено за колездача е много по-добре лято. Да. Зимата с тия яките, като се облекат, не стои добре. Сега, примерно, днеска, знаеш ли в колко часа можеш да снимаш тези сенки, които са точните? Имам си места, където знам в колко часа има нещо, което ми е интересно. Колко часа? Как? В колко часа? Кога? По кое време? Зависи от място, нали сега. Има едно до метро, например, дето е от 11 до 11:30. Знам, че там... Сутринта. Да, преди обяд. Да. Не знам дали е сутрин. За мен е сутрин. Да. И там пада един тип сянка, дето на мен ми харесва и би станало добре. Да. Но това няма да е постоянно. Нали? Ако трябва да се възползвам тук до известно време, защото после вече сянката ще избяга или ще е някъде другаде. Да, той слънцето са мести, всъщност. То почва да пада по-ниско, после се вдига.
Преди се мъчах да си ги запомня местата, къде ми прави нещо впечатление и да се върна, но ги забравям и така от известно време си ги записвам. Да. Записваш си ги? Да, рядко, но ги записвам. Примерно съм видял нещо, записвам от тези колкото съм го видял и сега там до кафето има едно място, дето си навъм алармата, като съм на работа за 3 часа и през 5 минути излизам и гледам дали е кацнала една птица. И кафето изведнъж става самообслужване. И те след това са по-кротки, ама да. През 5 минути ми казвам да надничам. Ами да, това е. Не знам кое. Не виж, това ти е Не знам кое. много интересно. Интересно е такова... Ама си е някакво чисто мое някакво такова. Такова усещане имаш. Не, че го правиш нарочно, ами просто го... Не. Така го усещаш. Интересно ти е, заиграваш с тези неща. И си ми харесва, че го правя. Еми да, то иначе няма да го правиш. Това е хубавото, че иначе няма да го правиш. То като е хоби, си е изцяло за удоволствието. Да. Така, я да видим какво друго си ми оставя. Още два Не, кадъра. по-истинско. Истинското за мен винаги е по-добре от перфектното. Да. Така е. Съгласен съм тук напълно с теб. Нагласените неща работят, но не винаги. Особено в стрита никога. Ще видим до кога. Как се казва, че този кадър? Миленски, я ми помогни малко. Оня кадър на Айфелова такова с човека с чадър. На кой? На Бресон. На Бресон. Да, ето, той кадър примерно. Нали много се спори, че дали е... Нагласен. Да, или е автентичен. Шансът там е много малък, обаче пък го има, може би. Ще видим сега с изкуствения интелект как ще се развие фотографията. Твоята по никакъв начин няма да се развие. Ами, по-скоро си мисля, че би останала една, може би с репортажната от последните крепости, така да кажа. Може На фотографията. Да, други ще изпадат. Ами, честно казано... Но и тя ще изпадне според мен с времето. Нали? Кое, стрител? Да. Не мисля. По принцип би трябвало, нали, да... В смисъл, стрите някакси, поне знаеш, че това нещо... Е било там и е. Да, и се е случило и може да се случи. Нали, докато сега пейзажите, особено, те ще почнат да... Ами... Но се чуя дали няма емоциите да се променят на Те хората. всъщност, тези хора като тебе, като пейзажистите, те го правят за удоволствието, не го правят за възвръщаемостта. И аз мисля, че никога няма да отпадне като фотография, защото те го правят за да отидат там, да го видят, за гъдела. Нали? Сега но... както примерно още се карат коли от 60-те. Защото ти е гъдел да караш ретро кола. Примерно. Не е перфектно сравнение, ама... Но се коства усилия това да ходиш за единия кадър, докато примерно с изкуствен интелект, че можеш много по-бързо да направиш. Така, ама така не е ли, че се уби... Така е, дали, ама дали няма да се изгуби по този начин точно този гъдел? Да. Да. Така че те вече ги генерират този тип пейзажи и така нататък, обаче то какво мога го генерираш, ако ти трябва да го направиш на реклама или нещо ти е нужен. Но... Да, но не имам предвид, че на тебе ти липсва вече удоволствието от това да отидеш на планината да снимаш. Ама виж, то ние сме насочени да ставим се по-мързели и по-мързели. Да. Така е устроен. Аз между другото напоследък забелязвам, че няма чак такова развитие тук последните няколко месеца. Поне в фотографските среди не съм видял някакво свръхразвитие в сферите на изкуствения интелект. Направи един голям скок и сега в момента... на скокове, да. И сега в момента, примерно, няма нищо. Няма кой знае какво развитие. Снимките не са подобрили чак толкова много. Сега могат да се направят някакви интересни, готини, концептуални неща, но до сега не съм видял някой да прави стрит на Midjourney. Не, аз за това казвам, че е една от последните, може. Да. Но... И репортажната, примерно, събитийната фотография не може да... Изкуственият интелект, поне на този етап, не може да ти снима рождения ден. Да. Няма как. Докато не му пораснат крака и ръце. И най-вероятно тогава ще е по-скъп. Но може би, аз така, малко съм скептичен
Те ли? Да, към Аз пък това. съм Дано да... по-позитивен и гледам да... В смисъл скептичен от към това, че много ще се промени. Може би даже така ще позагини фотографията. Някой ми беше на гости, не мога да се сети кой, да не излъжа. И говорихме по темата. Да, то сега си... Мисля, че беше Кърчински. Не, ще излъжа. Не се сещам. И точно това коментирахме, дали по този начин ще се затрие фотографията. И тогава ми каза, който ми беше на гости, ми каза, точно тогава ще почне да се цени истинската и хубавата фотография. Защото всичко останало, булшита ще може да се генерира по някакъв начин. Въпросът е, че масата няма да разпознава. Именно, Те да. вече не разпознават. Аз бабичките във Фейсбук, нали ги гледам как се кефят на някакви... Днеска видях една жена направила кон от хляб. Не само баби. Да. Не, виж, къде стана популярна тая картина с този банан с скотча. Да, Да. мисълта ми е, че виж, какви неща се харесват и ти очакваш да се цени нещо. Не знам. Така е. Абсолютно е така. Представям след едно-две поколения, като се завъртят. За какви... Да, ще видим. Времето ще покаже. Да. Времето ще покаже. Те всъщност никакви регулации няма и това също до някъде е. Сега примерно в Instagram има, но във Facebook никъде не пише, че тази снимка е генерирана с изкуствен интелект. Аз съм на 100% сигурен, че алгоритъмът мога да засече това нещо. И е хубаво да, защото макар че отдолу има коментари, стотици коментари, които пишат това е изкуствен интелект, той някой да влезе да чете, те масата хора са просто незаинтересовани, просто гледат Именно, повърхността. да. Повърхност. Аз сега гледам дори пред мен писателите, като имат някакъв конкурс, сега има един млад разказвач. И половината са изкуствен интелект. Пращат. И... Тоест вече Иначе пишат, пишеш. вече пишат на чат GPT, примерно пишат Пращаш си разказ. поезия. Изкуствен Разказ. интелект. Айде. Да, то всъщност има логиката там даже, може би една идея по-лесно, защото той се развива доста по-скорострелно. Така че, нали има за сега механизмите, където да хванеш това, но то няма да става по-зле. Той ще става, Ще става по-добре. Да. И те сега нали пуснаха и вече софтуери за генериране на видео. Майти кашлица. Така че си е в опасност. Ами, ще видим, времето ще покаже. Добре. Ами аз предлагам да приключваме. Доста неща разказахме. Ти всъщност де. Преди това Миленски трябва да ни направи една снимка. Хайде, мистер фотограф. Всъщност не, има още една снимка, която не сме... тази, аз просто, защото преди малко ги таковах. Тази от Морска гара. Да, Морска гара. То тук всъщност изчистено небе. Ами, мен ми харесва сянката на стълбите. Това, светлата част на стълбите. Един вид, нали, поне аз така си го представям, погледа се качва по стълбите И си и върви. следва човека. Да. И е търсен пак в определен момент през деня. Си знам, че там е светло на Там е тези стълби. светло. И вече човека, той дори всъщност там е по-трудното, защото там горе трудно някой се качва. Да, всъщност това е по-сложен кадър, защото потока там е много малък. Чакаш. Чакаш, ама то времето свършва. То като е в определен момент, слънцето вече се мести. Еми да, сега като не виждаш никой, обръщаш се и И тръгваш. търсиш нещо И друго да. да снимаш. Хвърляш там тъкъмите. Много добре се изрази. Да, фърляш такъвите и Където? чакаш да клубни. Да. Добре. Милески, ела да не направиш снимка. Така. Ева малко само напреди, че няма да се съберем и така. Вече е отработен. Ги прави с замах снимките. Първият път като му дадах. Къде му е копчето? Така е. Аз първият път, като тепката видях да не говоря. Сега искам да ми оставиш едно послание. Добре. Отзаде на снимката. Не знам дали си гледал други епизоди, но Гледал съм. съм е долу така процедирана. Тук е на бялото, да. Добре.
През това време се извинявам всички хора, които слушат този подкаст и това, че кашлям постоянно. Съжалявам, малко съм настинал. Ама понякога, особено сега в този сезон, се случва. Да, върху надписа. С пожелание, красотата те спасява всеки ден. Ами... Това е много добро. Със сигурност никой не ми го е писал сега. Красотата може да те спаси само ако я търсиш и се опиташ да я намериш. Иначе няма шанс. Иначе се не спасява. Това, което ти правиш, точно в търсене на сенките, на красотата на сенките, примерно. Ами тя си е такава вътрешна красота, която виждаш и изразяваш по някакъв начин. Нали знаеш, че не всеки може да прави такъв тип кадър? Ами... На повечето хора е много трудно да го видят. Да видят геометрията, защото има много геометрия в твоите снимки. Има много сенки, много контраст. И повечето хора им е много трудно да видят как точно трябва да се получи това нещо. Ами той на мене ми е трудно. Аз също, нали, ти казвам, не знам как всъщност. Да, ма ти го виждаш. Да, може би несъзнателно, все още. Да. То по-добре така да си остане. Може би. Като почнеш да ги мислиш много нещата, Да. мога да пресолиш манджата. Добре, много ми беше приятно, че ми беше на гости, много се радвам. Какво да ти кажа? След време, като отиш да поснимаш още, ще направим още един епизод с новите кадри. Добре. Малко по-нататък. Ако излезеш някъде в чужбина да снимаш, да видим там как се получи. Аз да изляза ли от вкъщи, да. снимам. Добре, добре. Айде да приключваме тогава.